И здравейте хора, в днешното видео ще пробвам 3 игри за PlayStation 4. Ето тези 3 много яки игри. Започваме с, разбира се, с първата, която е Dusty. Dusty би трябвало да е доста известна игра, пише Become a Legend. И да. Defeat your enemies, explode new worlds. Това е някакви твои врагове, трябва да ги убиете и да създадете нов свят. Един играч може да се играе за четвърка, честих и нека да видим диска. Ето го диска, Dusty, PlayStation 4. Това е подарък от батко ми, който ми е на гости. И това е като цяло Dusty. Време е за Watch Dogs. Watch Dogs ми изглежда много яка игра. Пише, че Enter the Hacker's World. Влезни в хакерския свят. Един човек, пак за джойстик 4 и като цяло чакам само да го пробвам. И да, нека да видим диска. Бам, ето го и диска на играта. И последната трета игра, Day Zero Edition, Call of Duty. И тук има оръжия и като цяло от 1 до 2 играча му се. Аре бе! 1 до 2 играча от Piggy, всички игри са там. И нека, според мен, в следващия шорт пробвам първо тази. Така че, нека да започваме към следващия шорт. Последната изненада, която искам да ви покажа, е за ето това мое шкафче. Какво има? Има много игри. FIFA 17, FIFA 19, FIFA 20 и FC